Добър вечер, вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Избори и стратегии, това е най-общо темата на предаването ни. Решили ли сте за кого да гласувате на предстоящите парламентарни избори? Отговорите на този въпрос ще тестваме с Alpha Research на живо в предаването тази вечер. Ето кого поканихме. В студиото са две формации, които не са част от настоящия парламент, но според социологическите прогнози имат шанс да бъдат част от бъдещия. Добър вечер на Ивайло Мирчев от Демократична Здравейте. България. Здравейте, добър вечер на Татяна Дончева, лидер на движение 21, част от коалиция Изправи се, мутри вън. Добър вечер. Две формации, които участват в управлението, имат парламентарна група в Народното събрание, но преди броени дни обявиха, че са решили да се явят отделно на изборите. Добър вечер на Александър Сиди от ВМРО. Здравейте. Добър вечер на Валери Симеонов, лидер на НФСБ. Добър вечер. В студиото е и Веселин Марешки, лидер на партия Воля, заместник-председател на настоящия парламент. Добър вечер. Добър вечер. Време е да започваме. Опитвам се да не губим никакво време, защото има доста интересни детайли около подготовката за кампанията и стратегията на всеки от вас. Регистрациите за вота вече започнаха вчера. Въпросът е обединение на формации или явяване отделно. Повечето от вас в студиото имат опити в двата варианта. Кой носи повече рискове, господин Сиди? Повече рискове безспорно носи самостоятелното явяване, до толкова доколкото всеки сам премерва своите сили. Това и ние решихме от ВМРО да направим така, че да пробваме да влезем самостоятелно в 45-то Народно събрание. Правихме достатъчно коалиции във времето. Нямаме никакви проблеми с нашите коалиционни партньори от НФСБ, но решихме, че това е правилният път. Направихме успешни избори 2019 година. Имаме двама представители в Европейския парламент с бюлетината на ВМРО. Имаме успешни кметове на населени места, общински съветници и така нататък на местните избори, пак с бюлетина само на ВМРО. Така че решихме, че сега е времето и смятаме, че от тук нататък бихме могли да прескочим без проблем 4%-овата бариера и да продължим да работим за това, което правихме в 44-то Народно събрание. Доходи, сигурност на българските граждани, това, което ще говорим най-вероятно тук нататък. Ще влезем по-късно в подробностите. Господин Симеонов, когато беше анонсирано, че коалицията ще бъде ВМРО на ФСБ, социологическите сондажи сочеха резултат, който е близо до бариерата или някой дори, който я надхвърля. Смятате ли, че сегашната ситуация доста усложнява уравнението за вас? Естествено, че го усложнява. Съвсем естествено е, когато една коалиция се разделя, шансовете на двете страни да намалеят, но такова е решението на колегите. Ние го приемаме и се подготвяме за самостоятелно явяване, като не изключваме възможността за търсене на партии с сроден профил, определено патриотичен, определено при които приоритетите съвпадат с нашите партии. Нови партньорства или по-скоро преглед на стари? Всичко е възможно. Господин Мирчев, Демократична България също има опит и формациите са били отделно на избори, на предишните парламентарни, на местните и на европейските бяхте заедно. Ще успеете ли да направите така листи и така да подредите кандидати, че да няма дилеми пред вашите симпатизанти? Демократична България се явява в коалиция Да, България, Демократия за силна България и Зелено движение. Ние нямаме абсолютно никакви проблеми. Вие видяхте, че първи внесохме подписката. Листите също са ни почти готови и не сме се концентрирали, това е много важно, искам да го кажа, в реденето на листи, самото явяване и формата на явяването, а в това какво искаме да направим в бъдещия парламент. Излизаме с ясен мандат пред българските граждани. Ние искаме мандат за управление и считаме, че можем да постигнем една бърза модернизация, радикална модернизация на страната в следващия парламент. Госпожо Дончева, да питам ви като част от обединение, което включва, може би, повече формации, отколкото тук присъстващите. Няма ли това по някакъв начин да доведе до риска, харесваш един, но не харесваш другия в обединението и се чудиш как да гласуваш? Техническият риск е налице, но има нещо важно в този исторически момент за България. Той е необходимостта мутрите и мафията да бъдат изринати от властта. Това означава, че трябва да се постигне такава политическа формула, която да позволи обединение на максимално възможно количество хора. Тези хора
в своето количество ще дадат шанс за успех на подобна мисия. Те, разбира се, могат да имат нюанси в политическите възгледи и даже по-съществени различия. Важното е да ги обединява това, за което говоря. Такова обединение се постига технически трудно, но мисля, че риска си заслужава. И за това ние избрахме една формула, която сме заимствали от ранното СДС, когато обединението на голяма група граждани, които нямат такъв организационен и финансов ресурс, се обединяват зад регистрация на няколко партии, но иначе достъп имат много по-голямо количество формации и граждани. В нашия случай 70% претендираме да бъдат граждани, които ще влязат в листите. Сега към Веселин Марешки. И 30% политически формации. Господин Марешки, Воля по-скоро иска да се бори в тези избори сама или вие също обмисляте разговори с други формации? Имате ли такива разговори в момента? Първо, Воля е наследник на Националното освободително движение за чиста и свята република, което чрез моята кандидатура на президентските избори получи най-големия мажоритарен резултат, самостоятелно постиган някога в България. След това, от тук стоящите, от много други, Воля е единствената формация, която някога имала смелостта да се покаже самостоятелно на изборите и да бъде припозната от българските граждани и да бъде част от съответния парламент. Е, всички в някакви избори са били самостоятелно. Да, но не са влизали в парламент самостоятелно. Това иска да кажа. Ние успяхме с лицето си да се явим смело, честно, почтено и хората ни избраха. Ние тръгваме на тези избори, за да управляваме, за да покажем най-доброто, на което сме способни и това, че българите заслужават това. Няма да скромниче и да не кажа факта, че всъщност спасихме България от втория служебен кабинет на Радев и не се поокумихме това да го осребрим. Но кое е основното на въпроса, който залагате? Ние и сега няма да бъдем егоисти и това, което се получи, това отново раздробяване на всички патриотични формации. Ние в следващите дни ще наблегнем много на тази тема и ще направим необходимото, за да обединим голяма част, колкото успеем от патриотичните формации, да се явим на следващите избори като едно консервативно патриотично обединение, силно такова, което наистина да даде отпор на тези паразити, които ограбват България през последните години. Да разбирам ли от това, което казвате, че можем да очакваме новина по линия на партньорство между НФСБ и Воля? Абсолютно може да очаквате много новини следващите дни, но нека да не казваме в момента. Може да очаквате новина и за ВМРО и Воля, и за всякакви новини, но нека това да го оставим на следващите дни, когато всичко ще бъде консолидирано и аз считам, че патриотичните формации ще имат своя силен представител на следващите избори и отново да ще дадат шанс да на българските. Да не вземат да ви изпреварят господин Сиди, ако стане така. Мисля, че не могат да регистрират ВМРО за участие в изборите. Всичко друго, което регистрират, не може да носи името ВМРО. ВМРО е взел своето категорично решение, участваме самостоятелно. Не, събрали сме подписите, така че... Не, ако се обединят повече други формации да не получат по-висок процент от ВМРО сами. Да се избори, няма никакъв проблем. Естествено, никой няма да се сърди в крайна сметка. От това по-добро няма. Да. По-широко патриотично присъствие в парламента. Какво по-добро от това? Иво Мирчев, хората ни слушат в момента и казват, абе аз мисля като гледам какво се случва, че всъщност всички искат властта. Въпросът е защо? Ами, смисъл на съществуването на една партия е тя да иска властта. Друга е темата от това, което имаме като партии до момента, какво е направила с властта партиите, които се получили. И срещу нас имаме типични представители на този модел, при цялото ми уважение към тях, които си играят с патриотичната тема по един много агресивен начин. Обясняват и си играят с патриотичните чувства на хората, но когато влязат в парламента, те са в колаборация с ДПС. И това са фактите в сегашното управление. Да не сте объркали студиото нещо? Извинявайте, нека да бъдем коректни. Коректните факти в момента са, мога да ви дам пример с Росенец, господин Валери Симеонов е от Бургас. Много добре знаете проблема с сараите на Доган. Там 4 години вие управлявате по абсолютно никакъв начин. Не предприехте нищо срещу сараите на Доган. И на Прокопиев. Като управляващ в продължение на 4 години. Нищо не предприехте. Трябваше да отиде Христо Иванов
И Демократична България... Не, точно така е. И ще ви кажа и друго. След десанта на брега, който направихме, ние предприехме следващи стъпки. По отношение на незаконните сгради там, по отношение на незаконния път. Върнахме си плажа. Всичко това можехте да направите и вие. Всичко това можехте да направите и вие в рамките на 4 години. И когато си играете с патриотичните чувства на хората, добронамерено ви го казвам това. Бъдете много внимателни, защото те гледат избирателите и гражданите, българските граждани, в момента гледат и много добре могат да преценят кой всъщност е истински патриот и кой си играе с патриотичните им чувства. Валери Симеонов. Сега ще ви отговоря. Знаете ли кой постави въпросите? Въпроса за незаконните постройки на Росенец за първи път кога? 14-та година ние, не в себе. Включително с акции на място, с скандали пред бариерата, която искахме да се премахне. И може да проверите колко сигнала сме пуснали до строителния отдел на община Бургас, тъй като там постройките, както знаете, по-голямата част са четвърта категория. И до прокуратурата имаме 3 сигнала. Искам да питам вие колко имате. Добре, какви са резултатите на вашите сигнали? Те са били изключително покривни тези ваши акции, защото никой не е разбрал за тях. Пак да кажа, вие бяхте във властта. Вице-премиер, и не предприехте нищо... Не, аз ви говоря за сега обаче. И не предприехте нищо срещу сараите на Доган. Това са фактите. Не, напротив, това са фактите. Нека да завърша изказването. Аз не ви прекъснах. И слушах. 15-та година даже там едва не бяха арестувани двама народни представители. Валентин Касабов, лека му пръс, и Християн Митев, които поискаха достъп до мястото, не им беше. Не бяха допуснати, включително беше извикана полиция и бяха отстранени оттам. Така че ние сме подали сигнали до прокуратурата, свършили сме каквото сме могли и в момента продължаваме да следим този въпрос, както и да следим вашите политически, извинете, рекламни изяви. Колко незаконни постройки има, знаете ли, в тази територия? Има няколко къщи. Не, бройката в момента ли са на експерти там, които така, действат. Колко тях са първа категория? Вие като знаете колко са постройките, незаконните, наистина ви питам. 4 години сте в това управление. Вие много добре знаете в това управление как се разпределя. Кажете ми какво направихте. Искам да взема повод. Искам да взема... Действаме, събрали сме необходимата информация и сме подали сигнали до прокуратурата. И мога да ви дам... Мога да ви дам доста подробна информация за това. Къде има нарушения и кои институции не са си свършили работата? Искам да взема повод от това... Един сигнал пуснахте ли до прокуратурата? Може ли, запоеше ли ви полежиката? И постоянно сме на Росенец. Да, момент. Ако сме дошли тук, за да дискутираме Росенец за пореден път, мисля, че... За това казвам, че искам да взема повод от това, което от полемиката, която тече в момента, за да ви попитам така, за кого е по-лесна тази кампания? За тези, които в момента са статуквото или за тези, които са нови формации и трябва да доказват, че те са промяната. Няма никакво значение за кого е по-лесна и по-трудна кампанията. В политиката има само едно нещо. Път, цел и постигане на цел. Кой колко сигнала пуснал до прокуратурата, разнесъл някакви хартии и папки и след като прекарал 4 години в управлението, казва, че неговата дейност се изчерпила с това да прави сигнали до прокуратурата, няма нужда. Не говорим сериозно. Вие какво бихте правили? Имате вие, когато имате банка за развитие, управление на банка за развитие, контрол на ДПС върху банка за развитие, създаване на нови институции, с които ДПС... Вие смятате, че Росенец е единственото, което изчерпва вашето отношение към ДПС. Александър Сиди и Веселин Мареш. Значи става дума за следното. Път и цел, казвате. Има статукво, което трябва да бъде премахнато. Някой казва, че статуквото е ГЕРБ, другите казват, че статуквото е ГЕРБ и ДПС. Трети казват, че статуквото е ГЕРБ и патериците на ГЕРБ, които биха могли да бъдат сменени в новия парламент, но статуквото пак да си остане ГЕРБ и патерици на ГЕРБ. Третите казват, че и ГЕРБ, и БСП, и ДПС са част от статуквото. Александър Сиди. Това е ключовия въпрос. И Веселин Марешки. Аз наистина не разбирам, водим много дълга дискусия за Росенец. Аз разбирам, че е тема на Демократична България. Няма лошо. Може би там ще открият кампанията. Но предполагам, че има и други големи проблеми. Това, за което аз съм благодарен на Демократична България, че те всъщност, повдигайки този въпрос Росенец, успяха да убедят най-сетне ГЕРБ да се обърнат обратно към коалиционните си партньори, а не да търсят някаква задкулисна договорка с ДПС, каквито обвинения имаше срещу тях.
Но там нататък дайте да видим какво ще предложим на българските граждани от тук нататък. Окей, дали те са задействали с Росенец, въпросът ще бъде решен. Да видим какво предлагаме, за какво сме се събрали тук. Не да си говорим някакви празни неща. Следващите месеци показват, че въпросът с Росенец Едно изречение. Само да кажа, че наистина Демократична България предишния мандат управляваха. Имаха министър на правосъдието. Така че да не се връщаме в това, кой какво е направил. Да гледаме напред. Веселин Марешки. Ще ви дам сега възможност да не се връщаме назад. Изглежда удобно за политиците. Без значение кога, в кой момент... Може да уточним по какъв начин могат да се променят нещата? Как трябва да действа една партия? Ще уточним. Заобикаля институциите според госпожа Дончева, която е юрист. Ще уточним. Само искам да... Да, ще ви кажа. Митинги да направим за Америка, ЕЦА. Само искам преди това и господин Марешки по темата. Сега много ми е странно и те хората ги забелязват тези неща, как един бивш министър от управление и коалиционен партньор на Бойко Борисов нападат друг министър от следващото управление и говорят за един и същ проблем, който в годините се затлачва и през цялото време ни обясняват как да ни гледаме миналото. Няма как. Не може да сложим розовите очила, да се правим, че нямаме минало и да говорим за бъдещето. Всички много добре знаят, че няма какво да убеждавам. Аз съм единствения, който няма какво да убеждава избирателите, че с каквото се захвана прави революция. Няма такива обяснения, ама бях, ще видя си, правя, показвам, хората отиват, пипат, докосват, виждат, че е истина, виждат, че е истинско и вървят напред. Така че трябват такива, за съжаление, след толкова години безхаберие, безхаберно управление, трябват бързи, радикални действия, които наистина да направят реформите в полза на хората. С което се захвана, го обръщам само единствено в полза на българския народ. Две неща отзад напред. Първо, господин Марешки каза, че с каквото се захване го става революция. Аз съм абсолютно съгласен. Вие знаете, от 2012 година в Морската градина във Варна е абсолютно забранен строежа. Това е един кокошарник, според господин Марешки. Тук е басейна за кокошките, а тук е барбекюто за кокошките. В Морската градина на Варна. Варна е един страхотен град и знаете, там хората изключително много обичат да се разхождат в Морската градина. За съжаление, строежите там на господин Марешки са забранени, но той тази година в момент се строи кокошарник, по неговите думи, разбира се. Това е басейна и това е барбекюто, снимано с дрон от наши сподвижници. Но да продължим, просто исках да отговоря за революцията, тъй като казвате, че правите революция, абсолютно прав сте. Прав сте, строите в Морската градина Варна, което е революционно. Но да се върнем на нещо изключително важно. Аптеки, поликлиники, дарявам на манастири за разлика от вас. Аз съм убеден, че във Варна варненци ще оценят този ваш жест. Да, ще оценят и ограбването на варненска корабостроителница от вашия председател. Продължете. И нещо много важно, което искам да отговоря. Искам да има някаква равнопоставеност. Не мога да си има само някакви хора, които гражданите са ги изгонили от българското управление. Има равнопоставеност, господин Марешки. Да завърша с репликата. Това, което господин Сиди и господин Марешки казаха за господин Христо Иванов и подмятането, че Демократична България управлявала, имала министър. Нали така, господин Сиди? Първо, Демократична България не е управлявала. Управлява реформаторския блок, което е нещо съвсем различно. Господин Иванов не е бил част от първо от реформаторския блок. Второ е единственият български министър за 30 години, който е напуснал сам Министерски съвет, след като не е получил подкрепа за исканите от него реформи. Пълна лъжа. Напротив, единственият за 30 години. Само казах, че сте имали и това е мъжка постъпка, същата мъжка постъпка, каквато той направи в Росенец. Иска ми се такива мъжки постъпки аз да виждам от всички, които имат претенцията да се наричат патриоти. И не сте ли ги виждали до сега? Казват зрителите. Специално от вас съм виждал как ритате и блъскате една жена на границата. Искам да ви кажа, че това не е мъжка постъпка. Ето съм бретал. Не, напротив, блъскахте. И това не е мъжка постъпка. Мъжка постъпка е наистина, когато не получиш подкрепа за реформите си да подадеш Ние приемаме, че господин Марешки е върха на българската политика в последните 30 години. Постигнал съм най-големите мажоритарни резултати. Приемаме ли, госпожо Дончева, това, което зрители казват? Ами аз гледам и виждам познати лица, които вече ги знам и аз не знам дали това е нещо ново. Приемаме. Има едно искане
на хората, които изразяваха на протестите месеци наред, две категорични искания. Мутри вън и Гешев оставка. Мутри вън се постига с конфигурация в парламента, която да отстрани ГЕРБ от властта, с предварително договаряне между всички, които потенциално ще присъстват там, че никой с ГЕРБ в коалиция няма да влиза, че темата с Конституцията и реформата на съдебната система, независимо от нейната трудност, ще бъде сложена на дневен ред и започната да се работи. И че евроатлантическата ориентация на България не подлежи на ревизия. А когато се съберем около тези неща и започнем работа по тях, ние ще стигнем до отстраняването и на Гешев след няколко месеца и до промяна на Висшия съдебен съвет. Това е институционална стъпка, за която господин Симеонов искаше да му обясня как става. Аз ви предлагам да не правиме тук семинар, аз ще ви обясня как става, но то при всички случаи не става. С ура, дай да дадеме и ние няма да правим... Ние няма да правим... Ние няма да правим тук семинар, но ние... Но трябва да е предварително ясно. Частен политик, който добре е чул, че хората искат нови лица, поради които аз лично няма да участвам в листи. Аз ще направя това всичко... Това е причината, тук имаше такъв въпрос. Всичко, което зависи от мен, включително работна група в нашата формация, която да подготви новата конституция, промените на съдебната система и всичко останало, което е необходимо за реформа на съдебната власт. Понеже сега давате детайли от вашите намерения, кога ще си публикуват партиите програмите или ще разчитат на 90-тарски обещания? След началото на кампанията. Нормално е да се публикуват програмите на вечерято на предизборната кампания, естествено. Но нашата програма си има... Тоест в момента няма закъснение? Не мисля, че има закъснение. Само ми разрешете да отговоря тук на господин Мирчев, бяхте, нали? Да, господин Ивайло Мирчев. За това, че има само един смел човек в държавата, аз пък имам претенции, че има повече. И не знам къде бяха десните демократи или дясната така политическа секта, извинявайте, в България, когато водех сам борба срещу хазарта, срещу заливащата ни реклама за лотариите, нито се бадихте, нито ни подкрепихте. Напротив, преди вас бяха отпуснали сигналите така. И промените в закона преди вас не бяха. Когато водих борбата с мутрите по Черноморието за шума, това също беше страхлива акция. И ви тогава пак не подкрепихте. Това беше една пиар дъвка ваша, която... Две години. Напротив. Така, втората година, срещу незаконните постройки по плажа. Пак не получих подкрепа от вас. България е пълна с Навални. Когато, това е ясно. Всичките са смели и отсмели нагоре. За патриарх Кирил. И тогава очаквах и ви молях тогава, вие не направихте една декларация в подкрепа. Имате ли достатъчно, господин Марешки, господин Сиди, имате ли достатъчно интересни, разпознаваеми, експертни хора, които да подредите в листи? Първо, със сигурност нямаме паразити, които са ограбвали българите. Нека това да го кажем. Аз тук стоя, слушам хора, които са били в управлението десетки години. Хора, които са ги изхвърляли от властта много пъти. Един е председател на Демократична България във Варна, изгонен в Нова Зеландия, арестуван за кражби, избягал преди да му присъдат. Другия построил незаконно пак някъде по Черноморието, но за него не говорят. А вие имате наказателно дело с влязло в сила присъда и моля, момента на хората. Аз за вас ще възпълня не говоря. Моля ви се. Ама моля ви се, за вас ще изпълня не говоря. Моля ви се, наистина. Моля ви. Говорим сега. След като имате присъда, и няма говорим в история на случай, когато има заместник председател на парламента с присъда по наказателно дело. Значи ние сме стигнали дъното на дъното. Стигнали сте го, да. Корумпираната държава сте стигнали дъното. Веселин Марешки, довършете репликата да и след върши, това господин Сиди. Ето сега е паразити, момент. Които са ограбили България, които са разложили България. С какво вие предлагате какво в листите? Каква е стратегията за листите? Ще ви обясните. Не оставете да ви обясня. Вие явно не знаете, сега ще ви обясня. Ма как ще ми обясните? Ако малко се мълчите и сте малко по-възпитана, ще ви обясня. Но ако ще си говорите, нека да говорят, като свършат, да оставете да ми обясня за тези паразити. Защото България, нали, самите те сега казват, мутри, върни това. Кои мутри? Тези, които бяха те преди това, които ги гониха с белия автобус. Знаете ли тези, какво? Които съсипаха държавата. Знаете няма ли право какво? В момента да се явят. Не оставете ме да се довърша. Аз слушам внимателно как всеки справи излияния. Говорим за присъди, вади някакви снимки. Тези, които съсипаха България, не съм аз. През тези 30 години, тези, които ограбиха България, направиха разложението, здравеопазването, в образованието,
в това, че милиони българи са под чертата на бедността и някои от тях и вие благодарение, сте техен защитник. И някои от тях благодарение на мен. С роднините си в парламентарната група ли сте техен защитник? Не си икономисват пари. Те не могат да си купят лекарства, ако ги няма на щета. Вие са роднините си в парламентарната група ли сте спасите? Които техните партньори ги оплюват. Те не искат да ги виждат. Те сега идват Александър Сиди. Може ли само още едно изречение? Моля ви едно изречение. На всеки му се струва, че докато говори, той говори по-малко. Те са свърши предаването. Вижте, знаете ли кое е най-странното на такива формати? Като Майя Манолова, Татяна Дончева, Александър Томов Лупи, ще дадат път на младите жени. Аз с голямо уважение към мъже. Кога те ще дадат, на младите хора, на младите... Еми ето, казват, дали са ли 4 години, 4 години сте в парламента. Вижте, тези хора на мен нищо не могат да ми дадат, аз всичко само съм постигал в живота. Добре, те не могат да ми дадат, да никого не са давали, те само са вземали. Прекъсвам ви тук всички, прекъсвам ви господин Марешки и госпожо Дончева. Странното, но не знам дали това прави предаването интересно на такива формати, е, че всеки задаваме въпрос на повечето политици какво ще направите вие и всеки предпочита да говори за това какво не са направили другите. Сигурно това е някакво сериозно клише, което казвам, но има нещо ненормално в тази ситуация и нелогично. Абсолютно право. Господин Сиди. Може ли да говорим нещо, което се отнася до това какво вие правите? Какви ще са тия листи, какви ще са тези хора в тях? Можем. 30 години слушаме наистина такъв тип политически разговор. Оставете да не го повтаряме това. Това е големия проблем. Всяка една политическа партия, разбира се, има своите лица и ще ги представи. Ние имаме, според нас, добра и силна гражданска квота. Ще представим другата седмица, предполагам, по-голямата част от нашите листи. И ние, както разбрах и други движения, са включили гражданска квота. Ние сме вкарали гражданска квота дори в Европейския парламент. Андрей Слабаков влезе като гражданска квота през листата на ВМРО. Така че имаме опит с работа с граждански квоти и да, част от нашите листи са запълнени от такива хора. Искаме да продължим това, което направихме до момента, а то не е малко, разбира се, колкото и опонентите ни да се опитват да кажат нещо различно. В партньорството, което имахме в този парламент и с ГЕРБ и с НФСБ, направихме не малко неща и не можем да ги отречем. Искаме да продължим напред в същата посока. Основните наши теми, социалния паразитизъм при стигането да бъде спрян. Успяхме до някъде. Македония, искам да видим едно допитване. Тези неща, които до сега. Едно допитване е направено от Alpha Research специално за това издание на референдум. Кои са най-важните теми, по които искате да чуете позициите на партиите? Участвали сте в това допитване, са давали до 5 отговора. Ще ги видите в двете части на графиката. На първо място бих казала внушителен процент събира здравеопазването. Вероятно и ситуацията, в която се намираме, влияе. Следвано от образование, социална политика, икономика, правосъдие. Нека да видим следващата част на графиката. Демографска политика, имиграция, сигурност, външна политика, култура, транспорт и инфраструктура. Въпрос към всеки от вас, ще ви помоля за кратки отговори. Господин Симеонов, като виждате как хората подреждат приоритетите и най-важните теми, бихте ли коригирали посланията си? След това Иво Мирчев. Не, аз мисля, че тази анкета, това допитване е повлияно от моментната ситуация, която е свързана с здравеопазването, борбата с коронавируса, пандемията. Естествено, че нашето здравеопазване, българското, страда от много тежки недъзи. Трябва да се извършат сериозни промени и те са свързани с по-ефикасното прилагане на средства, тъй като в момента прекалено много средства се, направо да го кажа, прахосват, да не кажа крадат. Има и определени реформи, които трябва да се направят, свързани с бързата помощ, с лекарствената политика, с мерките срещу фармацевтичната и така медицинска мафия, бих казал, най-вече фармацевтичната, големите фармацевтични гиганти, чужди страни, български. Въвеждането на генерична политика, на генерици повече, всичко това би намалило цената на здравеопазването и би го подобрило. Господин Мирчев, бихте ли коригирали нещо в посланията си, като виждате какви са приоритетите на хората и най-важните теми за вас?
е изключително важно. Здравеопазването на първо място е повлияно от пандемичната обстановка, която води след себе си и огромния икономически проблем, който съществува за голяма част от хората. Ние още преди година предложихме на правителството конкретни мерки, с които то не се съобрази. Резултата, който имаме в момента, е, че бизнесът е получил за миналата година по-малко пари, отколкото са авансите раздадени на фирми, близки до управляващите, от автомагистрали. 800 милиона срещу 1,2 милиарда лева. Това, което според нас, без много приказки и излишно политиканство не трябва да се направи, е да се започнат директни помощи към хората, към бизнеса и към домакинствата. Директни помощи, както направиха много страни по света, някои с доста сериозни проценти от брутния вътрешен продукт. Според нашите изчисления, това трябва да е до 5% от брутния вътрешен продукт. Тоест, 5% от брутния вътрешен продукт за 2021 година трябва да бъде разпределен като директни помощи към хората и към бизнеса. Татьяна Дончева. Аз не бих влязла в никакви детайли, които касаят програми, защото програмите е хубаво да се лансират от кандидатите и това да започне с старта на предизборната програма. Бих се съобразила безусловно с първите 5 приоритета, защото те отразяват тревогата на хората, че държавата и правителството не са в състояние да овладеят здравната и образователна ситуация. Но независимо от техните 5 приоритета, бих им говорила колко много голямо е значението на културата и на това, което трябва да направим с културата и за културата, дори в тази изключително тежка и безнадежна ситуация, където всеки казва на мен не ми е до културата, имам други приоритети. Да, иначе... то по някакъв начин, което не е радостно, го виждаме и в нагласите. Има нагласите други 5 на като чили са, по-важни да, че това, неща, а всъщност според това, тези настроения. Това съхранява нацията и нейния дух. Една нация без дух, тя губи представа за всичко останало. Веселин Марешки и Александър Сиди. Много правилно отбелязах ти и затова първото нещо, с което ни се обърнахме още преди месец някъде, много преди да започнат сега такива дебати, е да помолим нашите конкуренти да излязат и да отчитат техните действия отпреди това. Не да поддават нови, поредни нови обещания за бъдещето. И понеже трудно намират какво да отчитат нормално, виждаме, че се впускат отново в едни компроматни войни, който няма какво да предложи добро за хората, предлага компромати. Ние, напротив, понеже поискахме политиците да спрат да лъжат преди избори и да има наказателна отговорност за тези, които лъжат преди избори, и след това измамят толкова хора през годините. Това не бяхме подкрепени и затова ние предлагаме единствени порода си в България за целия преход и преди това този безпрецедентен договор, който ще подпишем с всеки един избирател, че поне едно нещо, но съществено, което влияе на всяко едно домакинство, на най-малкото на магазинче, на фризьорката, на ресторанчето, на лекаря, ние едно нещо, ако не го изпълним, ще понесем съответната конкретна. Не се ли притеснявате, финансова... че звучи изключително популистски това, което казвате? Не, това звучи изключително реалистично. Ние считаме, че така е честно, че така е морално, че всеки, който излезе и обещава, трябва да изпълнява. Защото много неща, които... Ама после нали знаете какво става? После се казва ми, ето аз това ви го обещах, аз го внасям в парламента, обаче малко са ми гласовете, не мога да събера подкрепа, иначе аз го искам, ама то не става. Точно така е. Това сме го гледали и слушали непрекъснато. Пак се го гледате. Точно така, така е. Затова аз преди да почна да обещавам, правя в реалността и казвам, че може да го увеличим, да го мултиплицираме, а не само да го обещавам като празно обещание. Александър Сиди. Аз не виждам какво бихме могли да променим в приоритетите. В последната една година ние предложихме много неща, които да направим в темата здравеопазване и по темата с мерките и с бизнеса и така нататък. Голяма част от тях бяха приети, други бяха припознати от страна на ГЕРБ като техни идеи, но няма значение, не спорим за авторски права. Така че не бих променил приоритетите. Виждам един приоритет, който е много важен, и това е външна политика. Тема, за която за нас от ВМРО и въобще за голяма част от патриотично мислещите българи, доколкото си помним, 82 или 84% от българите бяха на това мнение по отношение на Македония и ветото с Северна Македония. Тоест, виждаме, че темата с Македония е поставена в дневния ред на обществото, макар и в тази пандемия, и за нас това е изключително важно, така че не виждам какво точно бихме могли да променим. Нещата, за които говорим, социалната политика, това, което казах, социалния паразитизъм, нещо, което успяхме да постигнем в този мандат. Премахнахме фигурата на вечния длъжник, нещо, което тежи на стотици хиляди, да не кажа милиони българи.
успяхме да направим така, че темата Македония да влезе в дневния ред на обществото. Все неща, които смятам, че са полезни в този мандат и не мисля, че някои от нашите опоненти могат да отрекат, че в тази посока сме имали успехи. С сигурност предстои една сложна и различна кампания, господин Мирчев, защото тя е кампания в условията на пандемия. Дано случаите да не са много, но така или иначе трябва да се търси подход към избирателите. Не знам дали ще могат да се състоят тези големи събития, с които сме свикнали. Какъв ще бъде вашия? Както и до сега, ние сме в постоянен контакт с хората, срещаме се с тях, нямаме пандемията в никаква степен не ни пречи за провеждане на кампанията, ако това е важен въпрос. По-важния, може би, е честността на изборите и във връзка и с другия въпрос, ние за това направихме инициативата Ти броиш, в която събираме 12 000 застъпника, които да се включат и да гарантират честния вод. Това в тази ситуация е много по-важно и ние сме концентрирали своите усилия там. Популисти срещу реалисти. Така един зрител определя предаването ни тази вечер. Но той не посочва кой какъв е. Къде се разпознавате, госпожо Дончева? След това Валери Симеонов. Да, аз предоставям на зрителите да ме разпознаят и бих използвала времето за отговор да продължа това, което говори Иво Мирчев. Честността на изборите и работата на Централната избирателна комисия са нещо, което в момента е важно да бъде фиксирано и отработено. Централната избирателна комисия, доминирана от ГЕРБ и подкрепени техните хора от БСП, извади решение, с което забрани наименование на коалициите, въпреки закона. След като няколко партии атакуваха това, те сами измениха решението, но пак имаше 4 въздържали се. Днеска, от вчера, говорителя на ЦИК е започнал да обяснява как Изправи се мутри вън го смущавало и те би трябвало да не регистрират това наименование. А на вас харесва ли ви това наименование? На мене това наименование ми се вижда полезно и изразяващо това, което се е случило в последните месеци и възможността хората да се обединят под този лозунг. Обръщам внимание, че Централната избирателна комисия вчера прие и решение или поне го подготви в значителна степен, в която да осуети видеонаблюдението под предлог, че лицата и гласовете били лични данни. Много ви моля. Има камери по цялата страна, които ни снимат, които снимат крадци по магазини, които снимат нарушители на закона по пътищата и на никой не му е хрумнало, че тези камери се явяват нарушение на нечии права. Валери Симеонов. Да започне ГЕРБ в пригласени на БСП да твърди, че видеонаблюдение не трябва да се допуска, защото било нарушение на личните им права, е меко казано нелепо. Все пак, като юрист, знаете, че достъпът до тези данни на тези камери, които в момента нищо работят, подобно е ограничен. Нищо подобно. Не, при нищо подобно. Секциите надали ще бъде така, но нищо подобно. Дайте възможност, все пак аз да кажа няколко. Нали може да се снима броение? Да, Валери Симеонов. Нали може да се снима броение? Друга тема. Каква друга тема? Аз мисля, тема? Че хората трябва да преценят политиците и тези хора, които се изправят пред тях на изборите по това, което са свършили. Трябва да се сложи край на розовите обещания, каква е вашата програма, какво ще свършите и така нататък. И какви специалисти сте вкарали във вашите листи. По-важно е какво е свършено. Аз искам хората да оценяват това, което всеки един от нас е свършил, какво е оставил зад себе си. Аз мога да изборя неща, които нямаше да бъдат свършени, ако не бяхме в управлението и ако не бяхме в политиката. Голяма част от тях са заедно с колегите от ВМРО. Това е на първо място отстраняването на ДПС от позицията му на балансьор, вечния балансьор, в продължение на повече от 20 и няколко години. Частично отстраняване от властта. Знам какво ще опонирате. Вие не говорите сериозно. Той не е лек процес. Вие не говорите сериозно. Нека да завърша. Не ви прекъсвах. Малко учтивост. Повишаването на доходите, основно чрез пенсиите, е наше основно важно, най-важно обещание, ангажимент от предните избори. Пенсиите са вече над 300 лева, вече 350 с добавката. Изграждането на ограда по границата с Турция, което ограничи и бих казал премахна риска от заливането на България от бежански поток. Виждате, че София не е това, което беше. Мария Луиза, Орлов мост и така нататък. Битката, която лично аз и моите колеги от НФС водихме с хазарта, успешна, слава Богу,
битката с шума по курортите и оттам оздравяването на целият туризъм, помощта на малките браншове, нещо, което никой не говори за малкия и средния бизнес, което добре. Единствено ние помогнахме и на горевата, и на собствените самолет. Не, сега господин Марешки така, ще каже изревнуване по тази така. Тема. Веселин Марешки. И така, само за последно. Мога да ви кажа също така, че тая работа, която беше свършена с българските общности зад граница и която никой не забелязва, не е била свършена до сега 30 години. Има обаче един такъв момент. Хората в чужбина казват, изключително сложно за нас да гласуваме. Ще искам коментари от всички вас, господин Марешки. Сега, реалист или популист? Сложно, защото освен, че е сложно, има и пандемия, трудно е придвижването защото и така нататък. Защото не нашето продължение за електронно дистанционно гласуване, на първо място. Но нека да почнем с примерите, за да може хората са да база на примерите какво да се варят изводи. Какво ви забавлява, че господин Марешки просто си преписа електронното дистанционно гласуване. Аз съм част от инициативния комитет Гласуваме без граници. Ние 2015 година прокламирахме за това. Бяхме в правна комисия и направихме всичко възможно парламента тогава да приеме законодателство. Ние написахме добре, закона. Добре, значи едно и също харесвате. Не става дума за харесване. Не съм виждал нито господин Марешки, никой тогава. През 2019 година, това е много важно за българите в чужбина. Да, не ме сега ще кажем, не, обаче искам... 2019 година... Господин Марешки, само да довърши. Просто, всички ще кажете за българите в чужбина. Господин Марешки, вота на българите в чужбина, заповядайте. Така, когато 2017 година аз не отговорих празни приказки предизборно, когато нищо не може да се направи, внесах в Народното събрание законопроект за видеозаснемане, не на гласуването, а на броенето, отварянето на процеса на броенето. Нито тези хора бяха чували за тези неща, нито другите, нито президента. 4 години подред го внасям това нещо в Народното събрание. Да, всички, да, но всички казват, че това, което вие внасяте, е по-различно от това, не, което те имат предвид. Така ли е, господин Долчев? Да, как това нещо, може, това, тогава, как може въобще да се съмнявате, че господин Марешки е най-високата класа политик, роден в този преход? Аз за 30 години аз съм чула такова ниво. Значи това е най-световното предложение, не сте са го правили. Ма това най-световното ниво на господин. А същото ли е това предложение, което сега се коментира за видеонаблюдение? Господин Сиди, искате ли да арбитрирате? Момент. Българите в чужбина. Искам да чуя всички вас и възможността за... Като на моите, върху мен говориха всички колеги. Аз всъщност казах само една дума, че съм внасял законопроекта за видеонаблюдение. 10 секунди. 4 пъти за тези години. И сте за електронно дистанционно гласуване. За всичко съм за вас. Когато и ГЕРБ е за. А когато момент, е госпожо за, Дончева, за момент, моля ви. И сега, когато идвах насам, минах и през Люлин, минах и през Цариградско. Видях разликите в цените на горевата. Те не са популизъм. Те са прагматизъм. И сега, когато казвам, слушайте ме внимателно, защото нямаше пари за видеонаблюдението, нямаше пари за пенсиите, после намериха. Сега, когато казвам, че българските пенсионери не само заслужават, ние сме длъжни към тях да им осигурим безплатни лекарства. Ние сме длъжни, но моля ли се в момента да говорим за популизъм? Не за гласуването в чужбина ставаше въпрос. Не, говорихме за популизъм и за прагматизъм. Вие сте забравили малко за чужбина. Българите в чужбина. Гласуването на... Ама не, трябва да бъдем кратки. Аз няма да говоря само какво искате тя да очува. Момент. Българските пенсионери заслужават ли безплатни лекарства? Защо не са го направили тези? Господин Марешки, нека сега да говорим за гласуването на българите в чужбина. Има още време. Когато има още време, Александър Сиди. Нали ми обясняваха, че пак не може да стане? За гласуването на българите в чужбина. Няколко пъти казах, наистина излишно е да спорим за авторски права. Ако идеята е добра, факта е, господин Марешки наистина го е внасял. Демократична България иска това. Идеята, ако е добра, нека да се обединим и да го направим. Нали за това говорим? Стига сме се разделяли на леви, десни, популисти, не знам си какви още. Нали идеята е, окей, има ли значение дали господин Мирчев го е направил първи или господин Марешки? Важното е, че ако това е добро, нека да се случи. Аз лично имам друго мнение и съответно, ако то се предложи с Народното събрание, ще гласуваме. Добре, ние сега в тази ситуация с усложнено гласуване, какво направихме така, че малко да е по-лесно? Ще имате възможност всички. Това, което за нас кратки е важно, реплики, моля. Гледайки как изглежда избирателния корпус от чужбина, най-големият брой избирателен корпус, избиратели, които идват, са от Турция. Това, което ние сме питали да направим, е да ограничим възможността и в напредните избори спряхме доста да влязат в Народно събрание и да ограничим възможността едни хора, които трудно говорят български, да определят съдбата на българите. Това е идеята. Ако намерите решение на този въпрос,
Оттам нататък ние сме готови да говорим с всеки други теми. Иво Мирчев, Татяна Дончева, Валери Симеонов. С оглед на сложната пандемична обстановка, това, което ние направихме още 2018 година, написахме законопроект за пощенско гласуване и за електронно дистанционно, въпреки че беше отменен предния, който бяхме вкарали. Той дори не се разгледа от депутатите сега, в Народното събрание. Сега какво остава? Сега остава да не се гласува по пощата. А ние направихме изключително подробен за 2018-та. Сега сме 21-та. За конкретно каква да бъде методологията, по която да се гласува по пощата. И това в тази установка... Няма явно да се гласува по пощата. Демократична България. Ма вие не бяхте там да го доставите. Не, може да го внесе в Народното събрание и без да сме в Народното събрание. Ама чрез депутат сте го внесе? Внесли сме го деловодството на Народното събрание. Това не е сериозно. Изчакайте сега. Никой в Народното събрание дори не разгледа това наше предложение за пощенско гласуване. По отношение на българите в чужбина, бланката, която беше електронната, с която българите в чужбина трябваше да заявят, че искат да гласуват, умишлено беше забавена от ЦИК. Трябваше да направим с Христо Иванов един лайв, да им предложим ние да напишем, за да могат българите в чужбина да подадат заявление, че искат да гласуват. И между другото, 24 часа по-късно... Точно така. 24 часа по-късно имаме абсолютен рекорд по най-много подадени електронни заявления, което означава, че българите в чужбина искат да гласуват, имат желание да го направят, но има и ограничението 35 секции, но са възпрепятствани в случая от Централната избирателна комисия и от властта. Това, което е нашата задача, ние да направим, е да ги улесним максимално в това им усилие. И последно за видеонаблюдението, защото това наистина е много важно. В Тибори сме направили в мобилното приложение такава функционалност, че да могат застъпници или наблюдатели или членове на секционна комисия през цялото време от всичките 12 000 секции да могат да предават на живо това, което случва с броенето на гласовете. За съжаление, Татяна Дончева и Валери Симеонов. Аз не знам какво прави в това студио. Защото има един практически... Естествено. Точно имам аз вас. Сте от миналото, естествено. Ясен и сериозен практически проблем с гласуване на българите в чужбина, който сегашното мнозинство, подкрепено от патериците си, ограничи, не, ами осуети. Това, което ни остава, независимо кой какво някога е писал, внасял в деловодство и без деловодство, е да активизираме тези хора, тези, които са близо до България, да могат да се върнат и да гласуват, защото знаете, че една от системите за фалшификация на изборите е използването на личните карти на тия хора, които са в чужбина, и гласуването с тези лични карти от други лица. Тези хора, които не могат да се върнат и да гласуват, трябва да направим максималното, да се открият колкото се може повече секции там, където е удобно, Няма да се нема да коментирам, просто това са за мене, няма да се кажа силна дума, обаче просто необмислени, нахвърлени популистски тези. Нито едното, нито другото, нито третото. С електронното гласуване ние ще направим, може би, някакъв пробив в световната практика, защото го има само частично в Естония. Къде го има другаде? Електронно гласуване. С всичките негови рискове. Даже с риска това да бъде хакнато по средата на изборите и да се анулират изборите. Ма няма го да го правим. Ние няма да гласуваме електронно. Не е нужно това да се прави. И добре, какво правим обаче реално и променяме? Са 35 секции с колегите на господин Мирчев, сме го договорили. Всичко беше въпрос на постигане на баланс. Тези 35 секции няма държава, освен Турция, която до сега да ги е напълнила и да е осигурила някаква поне 200 или 300 гласуващи във всички равномерно. Или пък някъде много, но средният брой, които гласуват, понякога е просто обидно малък. Имаме гласове от Сакраменто, които са гласували 6 човека при 7 човека секционна комисия. Примерно, за какво да прави държавата тези разходи, като за откриването на всяка секционна комисия се плащат хиляди евро, например. А от друга страна, в Турция с 35 секции спокойно могат да ни залеят с 100 000 гласа. Разбирате, че ли електронното гласуване, гласуването по пощата, всичко това носи едни огромни рискове от Турция да гласуват и умрелите. И умрелите и селници. Ма вие само и тогава даваме възможност на Ердоган да се намеси директно в нашата политика. Ма вие и за само това, с Турция се занимавате. Нека да завърша, аз не съм ви прекъсвал. Точно за това бяхме блокирали и трите гранични пункта 2017 година и успяхме да спрем влизането на втора турска партия в България.
което сега се иронизира тук от колегата, но това беше много тежка акция. Много тежко мероприятие, което продължи два дена. Освен това, пратихме наши представители в тези 35 секции в Турция и ги накарахме гласуващите сами да се попълнат декларациите. Край, до там бяха. Сега, един въпрос... Само да кажа за гласуването в чужбина, защото току-що разбрах нещо много важно, че всъщност колегите от Демократична България са осъкатили правото на нашите сънародници зад граница, най-вече в Щатите и в Канада, да гласуват, като са се договорили да имат само по 35 секции. Всичко когато беше компромиси, господин Марешки. Да, когато до така е било, нали? Те така са участвали в усъкътяването. И второто нещо, което е, и второто нещо, което е, вижте как мълчат глузно, и второто нещо, което е. Аз имам чувство, че те са останали в средновековието. В момента, в който всеки, дори най-малките деца са на телефона, на таблет, те да говорят за гласуване по почтата, когато почти ги закриват. Електронно дистанционно гласуване, видеонаблюдение. Това са модерните методи. Право забрана на неграмотните да определят съдбата на българите. Това са нещата, които решават всички проблеми. Прекъсвам ви тук. Много кратка реплика и от вас. Много кратка реплика. Забавни са отговорите на господин Марешки, но трябва да кажем, в Да, България от 3 години гласуваме електронно. С приложение, което е направено от наши доброволци. Е, това ли е репликата за усъкътяването на българските граждани да гласуват? Усъкътяването на българските граждани чужбина да имат право да си дадат гласа. Много лесно може да познаете те въпознават. Вие сте ги им дават право да гласуват хората в чужбина. Нека да бъдат кратки репликите, за да чуе всеки от вас. Нали те са били тези, които са направили така, че не могат... Ако електронното дистанционно гласуване през интернет, срещу което са тези... Ние сме рекламно предаване на Демократична България. Господин Марешки, моля ви... Станахме ли... Вярно ли е това, че те са договорили да не могат хората в чужбина да гласуват? Стана ли ясно това? Че Демократична България са забранили на хората в Щатите и в Канада, са свели секциите до 35 в целите американски щати и в Канада до 35 секции, за да не могат да гласуват. А сега направили говоря, са възможния компромис, така разбрах. Демократична България не е била в парламента и никога не само не ограничавала, но работи, за да могат българите в чужбина да гласуват. И ако позволите сега след тези изречени лъжи да кажа за дистанционното гласуване. Когато чуете, и се обръщам към зрителите, когато чуете някой да говори срещу дистанционното гласуване, и към вас, господа, се обръщам, и да обяснява, че то е рисково, че то е опасно, трябва да знаете нещо много лесно и много ясно. Ако електронното дистанционно гласуване през интернет беше толкова опасно, то нямаше да бъде, то щеше да бъде позволено. Ако то беше толкова лесно за манипулиране, просто управляващите статуквото щяхте да го позволите. Европейска държава, и тогава, о, ще ви кажа една любима, Русия, ваша. Русия, да, на патриотична, на част българските патриоти. В Русия се гласуваше електронно. И когато някой ви говори, и се обръщам към зрителите с това, че електронното дистанционно гласуване и като IT предприемач го казвам, е опасно, да знаете, ако то беше опасно, вече щяха да са го въвели. Сега, ще видим резултати на основния въпрос и след това имаме няколко минути за финални реплики. Преди това обаче нещо, което... Това Русия, Юва, това Русия тъпати тебе, откъде падна ти? Познаваш ли в мене въобще? Е за учения фраза. Да. Кухи шаблоне. Което... Засегнахте ли се, господин Симеонов? Естествено. Не се ли познават участниците в изборите? Трябва ли да се познават? Господин Марешки. Господин Марешки, го питам. Черната баданарка е наред. Това е. Кой беше против руски поток, против южен поток? Кой ходи да прави репортажи от там, за да се види, че никаква готовност няма от Анапа да се подава газ? В руски поток последния репортаж го правих аз преди един месец. Преди един месец го правих последния репортаж срещу руски поток аз. Въпрос. Срещу Иванов, да. Представяме си сложна конфигурация, сложни резултати, тежки преговори за съставяне на правителство след тези избори. И си представяме, че всеки от вас има възможността да стартира такива консултации. На кого първи бихте се обадили, за да направите среща за съставяне на правителство, госпожо Дончева? Извън коалицията. Първо искам да кажа на вашите зрители. Само от това предаване можете да помислите, трябва ли ви истински парламент с нормални и сериозни хора в него, които да дискутират и на базата на аргументи да вземат решения. Или ви трябват някакви самозванци, със странно усещане за себе си, които са вече в историята и плуват във висините. Защото ако напълните парламента с това, което е досега, аз ви гарантирам катастрофата, и то в много по-кратки срокове, отколкото си мислите.
И няма никакво значение кой с кого щял да направи коалиция, кой с кого щял да се събере или не събере. Аз имам едно златно правило в политиката, което никога не съм изоставила и няма да изоставя. Кои са възможните и кои невъзможните партньорства? Аз се разбирам с хора, които се занимават с сериозните проблеми, сериозно. И съм ги намирала като подкрепа във всички политически сили, с които съм работила. И до сега се уважавам с тези колеги и нямам никакъв проблем да седна да обсъждам въпрос и да стигнем до решение. Те всички ли са в коалицията или има и такива, които са извън? Не, не са в коалицията. Например, има извън коалиция. Ми, например, я кажете нещо за коалицията. Например, в ДСБ, в Да, България, има хора, които са естествени съюзници по отношение на част от тия реформи. Финални резултати и да види и да чуем последни реплики. Опазвам възможните и невъзможни партньорства. Манолова в парламента. Решили ли сте за кого ще гласувате на предстоящите парламентарни избори? Много важно уточнение, че това са участниците в това допитване са винаги хора, които са заявили, че ще гласуват. Тоест, тук няма колебаещи се и хора, които не знаят. 58,7% от тях казват да и този процент се е повишил в рамките на дискусията с малко над 3 на 100. Не, казват 41,3%. Съответно, няма хора без мнение, защото тук всички имат твърдо мнение. Господин Марешки, възможните и невъзможни партньорства за Воля имате много кратко време за последни реплики. В никакъв случай са стари паразити, които са ограбили България, които са съсипали България. Примерно, бившия шеф на Демократична България съсипа Варненска корабостроителница. Но такива примери всеки един човек в собствения си град може да намери. Има ли в това студио достойни партньори на Воля? В студиото могат да се намерят хора, които не са отцапани в корупционни схеми. Това е първа точка, защото корупцията вреди най-много. И ние ще ги търсим там. На първо място не е отцапани в корупция, на второ място подкрепа на нашата програма за справедливост във всички сфери тук на живота в България. Иво Мирчев, възможните и невъзможни партньорства. В следващия парламент Демократична България ще иска мандат за управление от гражданите. Ние още през миналата година сме определили 12 точки, които ще бъдат наш основен приоритет. Основните от тях са прекратяване мандата на главния прокурор Иван Гешев, съдебна реформа, и това са промени в Конституцията, разбира се, връщане на регулаторите и на тяхната роля, защото в момента регулаторите не работят. Нали така, господа? Вие сте в управлението и знаете много добре, че регулаторите не работят. Ще търсим партньори в тази посока да променим Конституцията, да си върнем страната, така както си върнахме Има ли в това студио потенциални партньори? Не разглеждаме така темата, а разглеждаме всички, които искат да подкрепят тези 12 точки, за които ние сме уведомили всички политически сили, са добре дошли, за да направим тези промени. Финална реплика, Татьяна Дончева. Вие им казахте, че харесвате хора от тях, а пък те казаха, ами не, 12 точки, които подкрепят. Вкарайте смислени хора в парламента. Когато в парламента са хора, които не са си оставили главите на рентгена, работата може да стане по друг начин и с преговорите, и с законите, и с крайните решения. Благодаря. Валери Симеонов, реплика за финал. Никой случай с ДПС, с БСП и с уличните лумпени, които представлява госпожа Дончева и които тя представя като изключително достойни граждани, но които блокираха месеци наред София, объркваха хората, объркваха живота, мереха се яйца с павета, домати и всичко друго. Не се ли разбрахме, че всеки човек има право да изрази позиции и право на протест? Има законови норми и начин по който да се заяви един митинг. Почти всичките митинги бяха незаконни. Блокирането на мостовете, Орлов мост, Лъвов мост, тези цапотения по тези официални сгради, паметници на културата, също не могат по никакъв начин да спечелят нашите симпатии. С епитетите в момента повече губите или нещо печелите? С епитетите в момента повече губите или нещо печелите? Нещо невярно да казах. Татьяна Дончева, изречение от вас. Нещо невярно да казах. И след това Александър Сиди и приключваме. Само смислени хора, които имат професия, които имат глава, и които могат да вземат решения без натиск. И семейство. Никакви ГЕРБ, и семейство. Никакви патерици,
и никакви хора, които ще продължат това статукво на ограбване на държавата. Който не може да създаде семейство, е трудно да помислим, че може да управлява и България. Има такива примери в света. Няма много време. Вашите зрители, най-важното в момента е да гарантираме честността на вота. Отидете на Тибориш.бг и се запишете за пазител на вота. Отново реплика от вас, господин Симеонов, Александър Сиди. Просто едно изречение за финал. Три думи. Гласувайте за хората, които вършат работа. Александър Сиди. Партньор с всички тези смислени партии, които и смислени хора, които не подкрепят новата либерална идеология, които слагат детето в основата на семейството, които смятат и вярват, че семейството е от мъж и жена, които смятат и вярват, че бъдещето на Западните Балкани не минава през кражба на история, минава през това да защитим собствения си национален интерес. Всички тези партии, които отговарят на тези условия, са добре дошли да седнем и да водим разговор, разбира се, без ДПС и очевидно без две от партиите, които са днес на тази маса, защото те очевидно защитават активно тази либерална идеология. Благодаря на всички за участието в това предаване. Тепърва ще има дискусии, дебати и не само в нашото студио, а изобщо в ефира на БНТ, където ще ви очакваме. Благодаря ви, че бяхте с референдум. Приятна и спокойна вечер.